Православната църква почита паметта на света великомъченица Варвара. Тя приема свето кръщение, когато баща й научава, че дъщеря му е станала християнка, нарежда да я бичуват. По негово нареждане тя е обезглавена. През 6 век мощите на света Варвара са пренесени в Константинопол. Частица от тях се съхраняват в столичния храм Преображение Господне в квартал Лозенец. В някои райони на страната света Варвара е считана за покровителка на децата от болести, по-специално от дребна шарка. Затова хората я наричат още баба шарка. Жените месели и раздавали за здраве къпани питки. Вярва се, че както започне денят на Варвара, такава ще бъде и годината. Много е важно в къщата на този ден да влезе добър и богат човек. След Варвара е денят на Свети Сава, а на 6 декември е големият християнски празник – Николден. Затова българския фолклор е известна поговорката «Варвара вари, Сава пече, Никола гости посреща».